Който бездно не мисли, годината е 2014, родата е 15, а ти курва. Бъди щастлива с новия кандидат. Той знае ли, че си ми правила шпагат? С какво е повече от мен? Кажи, поне новия в газу ти бъркали. Момчето в мен някак си гори, дори изтри всички спомени. Аз изтрих, ти изтри, ме изтри. Вече бърках, ама той бърка ли дори и да е грях. На игри се наигра, любовта ти хвана прах. Седели си става смях, кривите крака избрах мустаци като на мона. Цяла вечера си бях, как бум, аз те драх. Как целували добре младените на кафе, на жените или не, почувствали се зле. Как в ума чувъркам, кой си газу ти търкам, от газу ти кофа правя, нека да го дохарая. Просто искате за мен, чувствах се като кретен. Шибания топ ден, вече е далеч от мен. Ще ме въртиш та малък пръст, но ще те полива с пръст. Сам си нося своя кръст, пъхам го газа ти тост. Той за бетонна, как си мислиш тима? Сваляй си грима и за управима. Пак ли за бетонна, как си мислиш тима? Сваляй си грима и за управима. Управима, управима, управима. Ей така ще се молиш. Управима, ремонтирай ма, ремонтирай ма. Ще те ремонтирам. Arma, penteso, arma. Yapmışsın, ara yapmışsın. Yapmışsın, ara yapmışsın, ara gavur, ara. Ya, yapmışsın, ara. Ben şmatkam, ben şmatkam, ben şmatkam, ha? Ha, ben şmatkam.